Здравейте! Аз съм Пламена от Animal Rescue София. В днешното ни видео ще ви покажем как по бърз, лесен и приятен начин да научите и вашето котре на командата "Седни". Днес ни предстои да прекараме малко време с Ева и някои от нейните най-малки ученици. Ева работи с нашите кучета по метода на позитивно обучение, т.е. награждава желаното поведение вместо да наказва нежеланото. Така кучетата изграждат доверие и обич, а не страх към хората. Днес Ева избра да ни покаже първите стъпки в обучението с кликер. Можете и вие да следвате нейните стъпки, като ще ви трябват малки наградки с големината на една хапка и, разбира се, кликер. Изберете място, където да няма възможност за разсейване. Щракането на кликера показва на кучето, че прави това, което искаме от него. Това е първа работна сесия и затова Ева първо го запознава с кликера. В този първи етап кучето не получава команда, а само вниква в идеята щракване на градка. Някои кучета се страхуват от шум. Ако при кликването се стряска, работим с него само с глас и ключова дума, но принципът е съвсем същия. Кучето изпълнява командата, Ева казва "Окей" или "Браво" и за него това е индикацията, че следва наградка. След като кучето разбере връзката между кликера и наградката, следва етапът на надграждане. Започваме с нещо лесно, например командата "Седни". Единият вариант за такава команда е да се изчака естественото поведение на котрето и да се награди. Ева просто изчаква и щом котрето реши да седне, тя бързо щраква с кликера и дава наградка. То много бързо разбира връзката между сядането и наградката. Обикновено след няколко повторения се добавя и гласовата команда "Седни". Тъй като не всичко е толкова естествено за поведението на кучето, не винаги е възможно да се приложи този метод. Тогава се прилага внимателното насочване на кучето към желаното поведение. Методът с кликер е бърз и ефективен за научаването на команди от нашето куче, но всеки се учи различно и винаги трябва да проявяваме търпение. Най-важното е работната сесия да завърши приятно за кучето, за да се връща и тренира с радост всеки път. Беше ли ви интересно? Ще се радваме много да ни оставите и вашия коментар, ако искате да научите повече. Animal Rescue София. Нека заедно помагаме!